MC Пинги! На мероприятия сме, пиеме. Чай малко MC Пинги. Обърни се за феновете и фенките на фона на това шосе. Застани е там. MC Пинги до палмите, MC Пинги говори за вас. MC Пинги, кажи какво мисли за състоянието на шоу бизнеса. Шоу бизнеса запада, но ние ще го вдигнем, защото имаме сърцето да го направим. Тези, които нямат сърцето да го направят, ще стоят в мазето, докато ние със сърцето ще го направим. Затова бизнесът, който е шоу плюс бизнес, тази шоу бизнес, Аре, бавен! Ще разтържествува, когато ние открием парите, които да вложим в правилната институция. Да скоча аз, аре, сега ще скоча аз. Защото твоята рима, братон, не струва с много кофти, рапта атакуват лоша рима. Нига като лоша пирамида, не ми стига. Сашев, рапата е за риба, нига. Гроб ти се на войната, си правя главата, изкачам в бати драка.